Дами и господа, Фънки, той има култови хитове. Да посрещнем неотразимия Сидигер Ефенди Таркан! Merhaba Sofya. Başkası olma, kendi yol. Böyle çok daha güzelsin. Gel bana sadece yabancı güzelsin. Anasının kuzusu, ciğerimin kişisi. Kesmenin cakısı, hepsi senin mi? Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Ne deli ne de divani, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir anim, beğenmedim oyununu. Ne deli ne de divani, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir anim, beğenmedim oyununu. Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Elleri yukarı. Anasının kuzusu, içerinin sisi, kız bebeğin cakısı. Hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Ne benim ne de divani, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir anim, beğenmedim oyununu. Ne deli ne de divani, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir anim, beğenmedim oyununu. Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım, oynama şakadım şakadım. Ay nereden acayipsin. Aferin. Aferin aşk olsun. Aferin aşk olsun. А bakalım, а bakalım. Гласувайте за тази имитация на номер 17 Селестин Серев. Много сладко изпълнение. Сладко, сладко, Зойка, ама журито сега ще го отреже. Щото си събрали само баш джазимени и баш рокаджи. Трябва малко да усетят духа на Ориента. Трябва. Колеги, ще моля малко да ги почерпим, малко музичка. Колеги, музика! През, ела да ги почерпим. Ето баклавичка има тук за всички. Ето за журито Хилде, заповядай, почерпи са баклавичка, турска баклавичка, хубаво. Фънки, взимай, за тебе имаме специална, цяла тава имаме. Цяла тава имаме, Фънки. Заповядай. Да почерпим, че ви падна. Може ли ми кажете турско пиршество без локунни? Чакай, че човека гледа лош. Дай да почерпи. Преси, ела, бе. Вземете, за вас само пръчици. Спир, давай почерпи. Почерпи хората, моля ти се. С локум, моля ти се. Аба, каламатери. Сладко бе хората. Аплодисменти за Таркан. Елай ти, ела да те почерпи. Ела ми се търпе, бе. Рачко байче казаха аз реклами. просто. Преси. Кой взимал, айде. Бородата да почерпя. Абе, Преси, докато черпи с лукум. Много добър турски. Аз нищо не разбирам от турски, ама Tamam. да ти кажа, хареса ми. Да,
Сега аз мисля, че ще му Чакай хареса да и ми на дадат Дони. още 5 точки. Айде, Диванча е праско, ктелханъм. В превод на български сервитьорка. не знам дали знаете, ама Дони последния път, когато пя Малкия принц, беше на турски. Дони, кажи твоето мнение за това изпълнение. Знаеш как е на турски Малкия принц? Не, как? И аз забравих. Шлигар. Султан Пишлигар. Да, Аз ли съм сега? да. Ами, Преслава Евала, Машала, Ашкулсум. Виж как ми отговори хубаво. Тешекир. Единственото, което ми липсваше, честно казвам, аз понеже много гледам Търкан и слушам, имаше едни движения, едни акценти, които от време на време прави така, по някакъв такъв начин. Това е единственото, което ми липсваше, иначе се справи чудесно с задачата. Браво. Добре ти. Фънки! Искам да чуя фънки. Чакай да се напуши. Фънки, усмихни се, братчет. Усмихни се, брат. Кажи сега, какво мислиш за Преслава, за изпълнението на Преслава? Много ми е неприятно. Наргилето ли? Много ми е неприятно, но не мога да не кажа истината. Госпожо се Преслава, справихте се прекрасно. Хилда! Много ми е неприятно. Хилда! Аз пък мисля друго. Аз знаеш колко много харесвам нещата, които правиш. Аз мятам, че малко си подценила този образ, защото е много близък до стила, в който ти се занимаваш. Мене ми липсваше характера на гласа му, атаката в гласа му. Не говоря, че има си негов си характер. Ти не си слушал Търкан, аз съм слушала Търкан. Напротив, правил съм му концерт и знам всичко. Ти си представител на Търкан за България ли? Аплодисменти за фънки. О, Боже! Хилда, още нещо имаш да кажеш? Да, на мене наистина малко ми липсваше енергията. Това е което мисля. Мисля, че ти ще го видиш, когато гледаш. Благодарим на журито, благодарим и на Хилда за Търкан или за Преслава. Гласувайте номер 17707. Аплодисменти още за Преслава.